Здравейте! Това е поредица на Sims 4. А сега ще започнем с семейството, ще ги настаним и сигурно това ще е епизодът. Да видим какво ще направим. Дай ново семейство. Колкото си така. Не, дай двама или някакъв, да. Така. Един мъж, да, един мъж. И какво да е? Не, така прилича на... Да. Не, това е гадно. Да, дефалта. Така. Да започнем с външния му вид. Името. Джак. Винаги фамилиите са ми били трудни. Джак Мачус, да? Добре. Така, да започнем. Така, не, лицето му е хубаво. Така, Тази шапка ми харесва, не знам защо. Що ви е? Не, Рус. Не. Е такова, остави го е такова. Не. Абсолютно не. Не. Как прилича на Иниеста? Да, не може, ама ми прилича на... Да! Дай нещо по... Не. Дай нещо по... Не. Прилича на Афа. Не на Афа ми. Да, ета, остави. Ета. Не. Дай прилича. Дълго къса по-мутива. Не, няма да иска за коса, дълго къса по-мутива. Да, добре. Брада. Да не прилича... Драго, брада, та дето имаше... беше по-хубава. Да, така не е лошо. Не. Добре. Аксесуари. Дарт Вейдър! И я искам да видя как ще остави Дарт Вейдър. Аз съм Дарт Вейдър. Не. Каски там слагаме или защо? Мексика? Не му трябва. Така. Очила ще му сложим. Това е някой професор. Не. Ети е сам, че промени цвета на рамките. Дай ти ама промени цвета на рамките. Защото не ми харесват. Не розови. И... червени. Да, отиват му и на якито. Да, съм слагаш ли грим сериозно? Да, другите облекла, така ми харесва. Само панталона не ми харесва. Люк Скайуокър. Не, момчето беше добре, защо го правиш? Не. Това отдолу, не, помине го, защо? Ето това, едно нагоре дай. Искам да видя как ще му стои. Махни тази шапка, го извиняе. Шапка, защото много мада. Така. И само, че е в червено. Черни. Bad boys. Така прилича на... Така. И е това синето. Татуировки. Е така не е лош. Е така, остави го така. Бяло изглежда като...
Не, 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 бялото, това бялото яки го стои. Това бялото яки. Така е много добре. Панталоните не са лоши, само че обувките са трагични. Черното, служи черното, защото бяло и черно ще ме... ще е готино. Или синьо, да, е така. Черно или синьо, каквото ще ти. Така, обувките са просто... да, това е по-чоропи в момента. Ап, не. Отгоре е елегантен, дай да му сложим и някакви елегантни обувки. Не, кецове. Не, кецове няма му сложи. Няма му сложи такива потури. Да, какво може да е? Да, е това, е това не са кецове. Е това дето го сложи не са кецове. Не, различно е. Да, бяло и черно, защото ще му отива всякито. Това е добре. Само, че това пълто просто... няма. Диско! Не, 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 хуа, хуа! Да, да, така е перфектно. Така е перфектен. Не, с бялото. С бялото е най-добре. Да, е така. Ретро рунър. Прилича... не, нищо не ми харесва. Въпреки, че искам да, когато тренира да е скъс тениска, защото има татуировки. Татуировки. Ай, стига, бе! На лявата му ръка ми харесва, на дясната не ми. Махни дясната. И сложи е тая, точно. Не, това е прилича на тотем, дай нещо друго. Не, това беше до сега с нея. На дясната ръка гледаме. Да, просто на десната няма да има. На гърба да му сложим нещо на човека. Стига му една на лявата ръка. Това е готината на лявата ръка. Да, е яка. Я дай нещо друго да видим тут. Тут ставки. Слип, да, защо не само му промени цвета. Не, така е по... да, е това, е това готино, бе! Не, потник... това за какво е, извинявай, и за какво правя в момента? Да, тя са добре. Я го напомпя още, маничко, много малко. Не го пресил. А, е така, остави го така. Ей, какво като няма почки. Така, тук искаме да е... искаме да е фемили. Или... не, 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 не махвам. Между другото, тук компютрите и писането на книги. Я дай да пише книги. Добре. Не, това уиските е много хубаво. От него ще изкараме много пари, по-добре него. Тук гледаш в началото пари, па после може да си го развиш какъвто искаш. Така, второто. Дай го уиски да първото. Дай са второто да изберем. Не, няма пишеме книги, не дай бе. Дай уиски. Романтик, дай малко по-такъв, защото все пак и трябва да... трябва да изобщо. Да е честник? Не, няма да е честник. Мисля, няма и да е такъв.
Какво ги? Не. Да, това е добре, това е добре. Това е особено за такава професия. Честно ми се ще... Не. Махни това, бро. И служим Family Orientated. Добре, защо толкова не искаш? Или... Да, добре. Ето така, съгласни ли сме? Съгласни ли сме така? И двамата сме съгласни. А, това ще е сестра му. Или? Дженетик, защо, искам, защо да не е дженетик? Та, прилича на... Да, точно. А, е та, може би да. Защо тази да не може сестра? Добре, както искаш. Дай малко да я осветлим. Да, е като норвежка. Да, така добре. Там много пълно в бедрото. Много голямо бедро има. Не, няма да е така. Не. Да, нека да е такава косата, ама не то стил на коса не ми харесва. Тук ще спри. Да, точно така, малко много ми беше... Да. Малко много дебеличка ми струва. Ами малко тия килца. Не, не, не. А така, много дебело ми се струваш от тея. Я, я завърти. Ами малко я намали. Да. Ама ти сложиш обици и слагаме ли? Те няма се виждат! Добре, облекото не ми харесва. Прилича на... Не, тутайровки няма да излагам. Може да изслоиш една тук над на опашката. Ей такава, да. Точно там, на това място. Или крили... Да, ето така. Не, защо? Или кри... Не, крилете не ми харесват. Да, тази не е лоша. Я да едно делфинци на крака и служи. Да, исках нещо на... А, да, ето така е перфектно, ето така е перфектно. Да, добре така си. Да, бе, ти добре ли си? Дай си черно, дай си косичко до черно. Добре така, добре. Ей, хубаво. Дай сърците, да, що не? Между Звездни войни и също ни отива. И това, това между другото не е лошо, я го върни, това си написал, че в друг цвят. Не бе, миналото дето беше бе. Е това да. Само, че може би ако е в... Да, такава по-набрежно, някаква такова готина. Харесва ми. Или е това, дали ще отива това с кожаното яки? Да, а така, така подмладява. Не, не, с черно и червено е по-хубаво. Добре, и тези къси панталонки прилича на... Може би всички седи като. Дай нещо малко по-дълго. Не рокля.
Не, някаква официална... Не, панталон не е. А, е така, я бе. А, добре. Обувки. Не, така само махни тия чорапи, защото са трагични. Дай ни къси чорапи, върти служи къси чорапи. Часа да се занимаваме с тия неща, когато е малко су. Не, не, остави го с бутуши, така с бутуши е перфектно. Остави го бутуши, остави ги бутушите. Остави го! Защо? Баба! Не. Не. Да. Добре. Дай го е това. Да, е това е перфектно. Няма нищо друго. Въпреки, че случая ми е малко по... Да, прилича нам! Не, да, не, така това беше много хубаво. А, добре, така, така го прием. Боса! Боса да тича! Да, добре. Не, не, остави ги не лави, остави ги не лави. Добре, таки ста. Служи, служи излеченцата, молятата. Молята. Розови, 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 розови! Само, че тази блъска не ми харесва. Опа! Да, трябва да е розово, не ме интересува. Добре, да продължаваме. За парти, така прилича... Не. Не, не ми харесва. Не, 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 това не ми харесва. Ми харесва, дай ми нещо. Да! Само, че с по-дълги гостенца. А, добре, това, с това синьото, обаче с това синьото. Добре, я да видим, има. Няма да е с такъв... Остави го така. Не, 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 футболи, неща, няма прилича на някоя бабичка. Само, че сме една за жълт, разбираш? Жълт! Жълта! Добре. Не, е това, ето готово. Правихме са. Бъвки джапанета, не беше служи джапанета. Добре. Ма не знам. Добре, тя ще пише книги. Тя вече ще пише книги. Не бе. Защо това тази глупост има? Сложи, махни го. Това пейнтър, добре. Защо да не е музикантка? Е, защо да не направим музикантка? Да бе. Добре, да, добре, да, добре. А, Лопър? Добре, моля те заради мен, ще сложиш ли? Не, ти няма да смеш. Love Outdoors, добре? Това не е лошо, да. Не ще казва. Джесика Матюст. Хъзбънд. Ромотейтът и ние да ги направим хъзбънд. Аз съм ничего. Добре, мисля, че сме готови. И сега да избереме къща. Да. Да, това наистина. А, дай, после ще се местим в Лазиса. Първо в Willow Creek. После ще се вместиме в лазица.
Да, това е малко, дай нещо друго. О, не знам, ти играеш на тази игра. 81 бонус, ещи че е много. 17, ма дай ли някаква такава цена, която да е 100 года е добре. Добре, давай. И с 9600 ще намериме, бе. Е, сигурно ще сложим първо две легла. Защо? Така, добре. Започваме, бе. Така, хладилник ни трябва със сигурност. Добре, ама това не трябва ли да е банята? А, добре, добре, добре. Добре, добре, айде там. Да, трябва да е бяло, искам да е бяло. Добре, стига ти толкова, за какво си по... не ти трябва повече. Ми, просто им служи една маса. Или? Да, въпреки, че аз знае много яко така да яде. Исто. Ай, стига толкова по това, бе. Без излишен лукс. Ей, ми да, то така става работата. Добре, да, са ми трябва... Са... Е, па ще сложиме две легов. Две отделни. Не, няма да е на такова. Дай на бързичко душче, той без това по-малко. Душче, да, душче! Добре, ти му завежда и говори, аз ще... Така, докъде ще ги
знам, че не си изхарчил много пари, браво. Еми... Защо тука леглата? Не, ето тука е спалнята! Било добре, що така казваш? Второто. Тези завивки са отвратителни, извиняй. Да, правилно. Добре, няма да коментирам. Едно диванче, така, нещо много да ми сложиш. А това има ли втория етаж, аз да те питам? Червено. Ако изкараме пари, може и да може. Телевизор, някой по-така! Да. Така бива. Пирфиетно, да, пирфиетно. Моя монитор е по-голям. Това тук ли ти трябва? Мога да им сложиш едно малко килимче. Защо не може да... А, може. А, не! Не, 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 не! Добре, ще го преживе. Продължаваме. Такова няма да имаме. Бар няма да имаме. В ета ставаше, да, точно така. Обаче, ако не иземеш хубав стол, аз лично ще да... Ако не иземеш хубав стол, ще да марита. Не, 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 не. А, това е другия много скъп, това е много скъп, чакай, чакай. Да. Какво направихме, значи трябва да изслужим такова за рисуване. Ние направихме да рисува, нали така? Да, трябва да рисува. А, трябва да сложиш такова за рисуване, да. 350 слагаме. Добре, снима да рисува. Трябва да се упражнявам на рисуване. Няма. Е, няма, не може. Подземен? Това, ако има пари, някой ден може да го направя. Ще бъдем батна! И прочие. Добре, не, не, да. Еми, тия пари ги остави. Нека спестяваме. Добре, дай. Добре, това за какво го сложи? Добре, дай да сложим нещо смислено в тази къща, не... Продължаш да хапиш пари за глупости. Да, бе, спокойно, бе, добре, бе, добре. Добре. А, някакви полюлеи, нещо, той, но няма ли да сложи ти, бе? Някакви полюлеи за свети, някаква лампа. Аре, бе, служи. Не се прави и ти на скръмза.
Колко пари си останали, един полюлей няма да изслъжиш. Полюлей му си вика, да. Какво правиш? Арати си парите. Това за какво е? Просто сложи шиба в светлина. Алилуя! Добре. Да, да, там вече ще му трябва наистина. Да, готина! Някой щантен гейм. Микрофон, а песка, що ми не слышал? Се готви. Добре, да си пуснем снимовете за първи път. Сточета ли? Какво ставаш? Какво се прави, пиш? Собните ли сложиш? Да, той е колкото телефона ми. А та другата аларма за какво е? Много е скъпа, да, 750 кинта, ще купам. Добре. Да, сега ще го свършиме. Ще почнем работа на джинс. Да, добре. Айде.